Мислех да направя нещо, което мисля, че ще ви хареса. Така, първо да ви кажа, са момичетата, грозното момиче, не чак толкова грозното и най-хубавото. Така, ето ги мъжета. Едното идва първи. Чакай, аз трябваше да сложа награди. Първо ще събера наградите и ще се върна. Хора, вие ще трябва да дават оценки. Така, хора, започваме ревюто. Чакайте. Не, ти не трябва да си. Ще трябва да бъде тая. Така. И ето ги тримата мъже. Всеки си има конче. За него конче. Не. За него конче, за него конче и за него най-грозното конче. Следното е сега. Идвам към... Избирам, кое да изберам. Това. Не. Чакайте, къде е смешното? Тия ръве сега. Как може да не ме избереш? Така? Той избира, разбира се, че не е. Седно така. И вижте колко е грозно. Той... Само той си тръгва. Тя си тръгва и идва тук. Значи това го прибираме. Аби аз стига се такова, взима си наградата и изчезва и така. Паркират, сега идва той. Чакайте. Ето тая. Но първи етап. Тънка в края на стая. Мисля, в края на стая. Отново тук. И той си взима това и са. Маха. Тя реве и да изчезва тя. Да изчезва. Не ме интересува какво ще да прави. И сега идва най-божествената красота. Хора, не забравяйте, защото вие ще трябва да дават оценките. Удобно в коментарите. Така, хора, абонирайте се за Накакам канала и моя канал. Само той сега идва. Тя се влюбила вече в него. И така. И той избира винаги, че избира нея. И вижте. Вижте сега какво. И те са си тръгнали. Тук правих някакви чудоси. И чао, хора, това беше всичко от мен. Съжалявам, че беше толкова кратко, но друг път ще бъде по-дълго. Чао, това беше всичко от мен. Тук. Като сега трябва да се готово. Те са си готови и